Коста! Здравейте хора, аз съм Бълбок 1000 и днес ще играем Майнкрафт. В този клип само ще ви разведа с моята къща и ще построим третия етаж. Мисъл, само стените това ще построя, пък вие ще кажете какво да слагаме. Ето вижте, тук имам чест и легло, най-важните неща. Крафтинг тейбъл, диспенсър и печка. Къщата ми е на дърво. Преди малко започнах да края и си построих лека къщичката да имам. И така, започваме да строим тези етаж. Така, за стълба. Стълби. Май тук имам. Имам ли? Да, имам. Сега. Само да видя къде ще бъде. Ще го сложа иди тук. Опа. Хоп. Хоп, хоп. Хоп. Чакайте. Хоп. Така. Скачваме. Ще слегнем първо. Най-важното е да слегнем и да е ден, за да виждаме. Така. Това, ако се чудите, какво е стълби? Той защо така се е получило? Така. Опа. Тук забърках нещо. Се надяваме да ми стигнат. Така, долу мисля, че имам още. Да, сигурно си имам още. Би трябвало да имам още. Не. Еми това ще е за този клип. Пишете в коментарите какво да строим на този трети етаж. Съжалявам на всички, че не го довърших, но ще събера още такива и ще го построя. Чао от мен е чао на всички. Спагам!